أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Абу Бакр Сидик разияллаху таала анху разказах за войните по неговото време, за това победата на Дамишк, която стана в 13 хиджри. За това ще разказвам няколко неща. Тази беше последната война, която беше във времето на Абу Бакр Сидик разияллаху таала анху. Дамишк. За това разказват, че това е един саттар, столица на Сирия беше. Имаше много стари традиции. В началото беше един център за идол поклонението, но когато християните дойдоха и там строиха църквите. Център беше за търговията, арабите живееха тук. И мусулманите идваха тук за търговията, керваните идваха. Затова те имаха информация за това. Дамишк беше град в един крепост и много беше хубав град. И стените бяха много строени с големите камъни. 6 метра беше висок и много строги и силни врати имаха и затвориха вратите с най-хубав начин. Имаше 3 метра, имаше като река имаше около тази крепостта и изпълнен беше с вода. И тази крепост беше много силна, хубава крепост, не беше лесно да влязат в това. Когато Абу Бакр изпрати към Сирия различни войски, за победа, правейки глава командър, дал заповед да пристигне в Химс. До Дамишк има един голям град. Абу Бакр, както каза, Халид бин Валид, пристигайки Дамишк, и около този град станаха хората на Дамишк, ставайки на стените. Те хвърлиха камъни и стрелиха. Мусулманите пазиха с кожите и мусулмани също стрелиха на тях. 20 дни така минаха, но нямаше резултат. Хората на Дамишк бяха вътре, имаха проблеми, нямаха храна вътре. Освен това и техните полета бяха извън и те имаха вреда в полета. Нямаше храна, докарват в крепостта и дълго останаха около тази крепост. Те имаха много проблеми за това време. 20 дни преминаха, мусулманите имаха новина, че Херакл, Саре Херакл, Наджна ден
се събра много голяма войска. Аз Халид от на Бабе Шаркия дойде при Бабу Джабия до Убеда и разказвайки се и постави своето мнение, изоставайки Дамишк, ние да отиваме в един ден, ако Бог ни ще даде победа, пак ще се върнем тук и ще решаваме проблеми в Дамишк. А Убеда каза, аз мисля обратно. 20 дни затворени са хората вътре, те имат проблеми и ние имаме сила е в техните сърце. Ако ние изоставим това, те ще събират много храна в крепостта. Когато пак ще се върнем тук от един ден, те ще воюват с нас дълго време. Халид и съгласи с Убеда продължаваха да вият там и различните врати и дал заповед на различните командири, че те да нападнат силно. И починявайки заповед на Халид, на всяка исламски войски нападнаха и 21 ден преминаваха. А Халид каза на мусулманите да от Бабе Шарки той нападна. Дамишк имаха много проблеми и Херакл чакаха помощ от Херакл. Халид много пъти нападна тях и така воюваше. Той гледа, че румите, които бяха на стената, те се радват и са много радостни. Мусулманите гледаха на тях. Халид бин Валид гледа на една стена. Оттам идваше някаква войска и на небето нямаше светлина. През дена толкова беше Халид мислил, че за техния помощ една войска от Херакл идва. След малко някои новини също дадоха, че от планината гледам една голяма войска гледахме. Наистина това е войската на румите. Халид дойде и каза на положението на Убеда. Аз мисля, цялата войска вземайки и да отивам на тази войска. Какво вие казвате? Аз Убеда каза, това не е хубава идея. Ако ние изоставим това място, хората на Дамишк, те воюват с нас, излизайки. Една стана Херакл ще нападне и друга стана хората на Дамишк ще нападнат на нас. Ние между двете войски ще имаме проблеми. Тогава каза, вие какво мислите? Аз Убеда каза, ти вземи един командър и изостави една войска с него. Халид бин Валид, Азрар бин Азвар с 500 войска, давайки към румския армия изпрати. В друга традиция на войска беше 5000 разказано на Зарар. Зарар с 500 войски вземайки или войската, който беше, отиде към войската на румите. Няколко войници гледайки, тази армия е много голяма и ние само 500 сме. По-добре е това, ние да се върнем и имайки със своята армия да воюваме с тях. Азирар каза, не се страхувайте, че тя много пъти така Бог прави, че малките хора победиха на големите хора. Голямата войска. И ако ще се върнем, това ще избягаме от джихад и Бог не харесва това. Вие ще опетнявате
на арабите. Аз ще воювам. Ако някой иска да се върне, аз ще зовя името на исляма. Бог да не гледа, че аз ще се върна така. Всички мусулманите говориха за една. Ние ще дадем на своя живот, ще станем мъченици, ние сме готови за войната. А Зирар се радват, да се върнат. Един път ще нападем на и да унищожават на враговете. Мусулманите нападнаха на румите и са много кураж воюваха. Синът на командър на румите и той копи за лявата ръка и излизаше кръвта. И на другата момент, след една секунда, и хвърляйки копия на него, се уби на него. И негото копие стана в негото гърди. Румите гледаха и нападнаха към него и правиха пленен на него. Последователите, когато гледаха, че Азраил е пленен, и те много имаха тъжността, те нападнаха много пъти, но не освободиха на него. Зирар стана пленен. Когато пристигна тази новина за Халид, и той също много спрятен. И имайки новини от Зарумаска, се прави съвет с Убеда и да Убеда каза, че правейки за Дамешк, вие може да нападнете. Командърът Убеда беше с Халид и правейки една войска Дамешк със своите приятели, отидоха зад враговете и каза, и веднъж да нападнете на армията. Ако не е убит Зирар, може би ние ще го вземаме обратно. Ако той е мъченик, ние ще вземаме отмъщението от тях. Аз се надявам, че Бог ще даде жив на Зирар обратно. Аз Халид гледал, че едно коне яздеше един човек, който имаше едно копие в своите ръце. И гледаха, че той има много кураж. Той имаше, неговото лице беше скрит и да беше пред Халид искал, че аз да знам, че кой е този човек, командър. И много той има кураж. Всичките отидоха зад него. Когато войската пристигна до войските и гледаха, че той е така нападан, както една голяма птица напада на малкия птица, и той воюваше с много кураж и убиваше много хора. И той пристигна до сърцето на армията на враговете. Той дал своя живот и пак се върна и отиде вътре в армията. Който идваше пред него, убиваше на него. Някой мислеше, той е Халид. Рафе пита на Халид, кой е този човек? Халид каза, аз не знам кой е този. Аз се чудвам, че кой е този човек. Халид пред войската ставаше. Той излиза от армията на румите и никой войник дойде пред него. И той воюваше с много хора. Потом Халид, нападайки, извади на него от куфарите и той пристигна в войската на Исляма. Аз Халид каза, ти си ядосан срещу враговете на Бога, покажи този човек се мълчи и пак се приготви за война. Халид каза, о, хора на Бога, всички се очудват, че кой си ти? Кой си ти? Когато Халид много пъти говори, той каза, аз не отговаря, заради че не подчинявам, затова не отговаря. Аз се срамувам, защото аз съм мъж, аз съм жена. И те също показваха куражно, и че
коя жена си ти? Халид питал. Тия тази отговори. Сестра на Зрар, Хула бинт Азвар. Когато разбрал, че брат ми е пленен, аз правих това, което вие вършихте. Халид, ние заедно ще нападнем. Се надяваме, че той ще свободи на Зрар. Хула, че аз ще нападна. Халид нападна с силата. Румите избягаха и те отидоха тук натам. Рафе показва кураж. Мусулманите един път приготвяха, че отведнъж някои хората идваха, казвайки мир. Халид каза, дайте на мир на тях. И каза, докарайте до мен. Тогава Халид питал, кой сте вие? Те каза, аз съм вие от армията на румите, ние се от Химс. Искаме мир. Халид каза, че мир ще стане в Химс. Тук не може да правим мир. Но вие имате мир, когато Бог ще решава. Ние когато ще победим, там ще говорим за това. Кажете, че който бил на синът на вашия команд, вие знаете за нещо за него. Вие питате за онзи човек, който беше гол, който бил нашите много хора и бил синът на нашия командир. Халид каза, да. Те казаха, когато той беше пленен, пристигнаха до Вардан и Вардан към Химс се изпрати с то, поиска той да пристигне до Саре. Слушайки това, Халид много се радва и каза на Рафе, ти знаеш пътищата и вземайки своята хора, преди те да пристигнат до Химс, освободи нас за Зирар и да имаш награда от своя Бог. Рафет взе 100 войски, той искаше да отиде. Халид, помолейки, каза, позволи на нея, той да отиде. Всички с Рафе да свободно на Зирар отидоха към Химс. Рафет много бързо премина, пристигайки до едно място. Той каза на своите приятели, се радвайте. Враговете не са далеч от нас и там скриха на своите войска. Те бяха тук. Те гледаха, че хората идват. Рафе да заповед на мусулманите. Мусулманите бяха готови. Румите пристигнаха. Зирар беше преник и помеше и дай новина на моето народ. И на Хола, аз съм пленник. И верниците на Руми са около мен. И те имат железни моя сърце и сълзите наливайте от моите очи. Халид много висок вика. Бог слуша твоята молитва. Помощта идва от Бога. Аз съм твоя сестра Хола. И тия зовейки Аллаху Акбар и нападна. И мусулмани също зовиха Аллаху Акбар и нападнаха на тях. Мусулманите убиваха на всичките. Азра беше свободен и мусулманите имаха имущества. Хора със своите ръце свободи на своя брат и каза салам. Каза много хубаво на своята сестра. Вземайки едно копие и се язди на едно коне и се благодари на Бога. И тук това беше радостта в Дамешк, нападайки на Дамешк и дали на Вардан на сражение. Те избягаха, мусулманите отидоха сред тях. И кога се срещнаха, там се срещнаха за другите мусулмани и дадоха новина на победа, за победата. И сега мусулманите имаха доверие, че ще победят на Дамешк. На друга страна, исламската войска в Дамешк беше и около крепостта останаха от Бусра Абад бин Саид.
пристигнаха до Халид и 90,000 войска на мястото на един ден се събраха. Халид прави свеса Убайда, той каза, че нашата войска е на различни места в Сирия. Напишете писмено всичките, те да срещнат с нас в един ден и ние оставайки на крепостта на Дамешк, ние ще отиваме към един ден. Херакл, когато знаел, че в Вардан има сражение, то също, че неговия син е убит. Това е Херакл. И много се ядосва на него и написан, аз имам новина, че голите араби дадоха сражение на теб и убиха на твоя син. Нито Масих е милостив с него, нито с теб. Ако твоята кураж и нямаше известен и не беше добър войник, щях да убивам на теб. Към на ден изпратих 90,000, правя глава на теб, командър на теб. Аз Халид, изоставайки крепостта на Дамешк, и дал заповед войска да отиде към мусулманите, вземайки полета и приготвиха на камилите имуществата на и децата на назад те бяха и другите яздиха напред. Халид бин Валид каза, аз искам, че аз да остана с жените и децата, а Убайда да стане напред, предната част. Убайда каза, може би Вардан от един ден да отиде към Дамешк и може би ще воювам с него. Ако ти си напред, ти може да спираш на него и ще воюваш на тях. Ти ще станеш напред, аз ще остана назад. Аз казах, това е добър съвет. Аз ще правя така, както вие ще кажете. Когато мусулманите изоставайки Дамешк, гледайки на войската, хората на Дамешк се радваха и пляскаха. И мусулманите, хората на Дамешк, и казаха различни неща. Някой каза, един ден, слушайки, че нашата войска идва там, мусулманите отиват там в Сирията. Някой каза, че те нямат повече сила, те отиват на другото място. И някои така казаха, към Хиджаз те избягат. Хората на Дамешк пристигнаха до един човек. Болис беше този човек. И той не дойде пред да последовател някаква новина. Той беше много хубав стрелец на Херакл. Правиха на него командър и за алчността приготвяха и също кълняха, че няма да избягат от полето на войската, войната, който ще се остави. Ти имаш право да убиваш на него. Когато така правиха договор и Болис и вземеше своята железна риза, жена пита, къде отиваш? Болис каза, Дамешк правиха командър на мен, а с арабите отивам да воювам. Жена му каза, да не правиш така. Остави тук къщата, ти нямаш сила да воюваш с арабите. Не воювай с тях без. Аз в съня гледах. Това е да разсети, имаше една стрелка, но ловиш на няколко пътици и някои са ранени, но пак те как те летят. Един много голям, много дойдоха от небето. Така те падат на вас, че орлеците, ти гледаш на мен, един орлет е падна на тебе, ти стана несъзнателен. И той ударил с ръка на своята жена и каза, ти имаш страх и в съня имаш същия страх.
каза, техната глава ще седне, ще стане твоя роб. То вземе ги 6000 и 10 000 пеша войска отиде за мусулманите и на войска на мусулмани и сърбеза 1000 хора бяха в вода. Мусулманите приготвяха. Не се пристигнаха до 6000 войски нападна вода. Брата на Мазбъл на към юните отиде с и плен към юните пристигнаха на место и той стана да чака на своя брат. Аз то беда гледайки този проблем каза, че Халид беше правилен, че той да стане зад. Тук с жени и децата викаха и мусулманите воюваха с много добър начин. Болис много нападна за Убеда. Той също воюва с много край на Сахал и се яздайки на коне пристигна до Халид и каза сяда с ручка. Халид каза инна лилlah и той на Зафи и Абдурахман бин Ауф 1000 войска да изпрати да пазят на деца и на жените. След това Зирар казвайки 1000 и вземе ги войска също отиде към враговете. Тук Убеда с Булис воюваше и разните войските пристигнаха мусулманите. Те така нападнаха, че румите от Дамишк те имаха доверие, ще има сражение. Аз Зирар като огън пристигна до Булис, той претърпи, той Зирар Булис и избяга, изоставих своя коне. Аз Зирар отиде след него и хвана него и прави пленник на него. В 6000 бяха само от 6000 войска бяха 100 живи. Аз Халид също беше пленник. А Халид каза, не има стран. Ние имаме такива хора, които ще свободят своите жени. Аз Халид 2000 войска взе със себе си и всичките войски с Убеда изпрати да пазят на жените и да търси, отиде да търси на пленни. Пристигна бързо на това място, където врагове, вземайки жените, те отидоха, гледат, че там защо има война тук, когато пристигна тук. Брат на Булис, Бутрус, той чакаше до една река. Те раздадоха на жените за Бутрус хора каза, че тия е за мен. Те правиха пленници в едно поле. Те чакаха за Булис. От тези жени имаха такива жени, които много куражите и знаеха как да воюват. И хора каза на тях, о, дъщерите на племе Имер, от племе Туба, вие се радвате, че вие станете робинки и вие имате много кураж, който разказахме в събраните рабите. Аз не гледам този кураж при вас от този проблем. По-добре вие да имате смърт. Една последователна каза, хора като казваш, то е правилно. Но казвай, ние сме в пленник, че ние имаме сабия, нито поле, нито имаме оръжия, нито имаме коне. И веднъж така хваниха на нас. Хора каза, помислете, вие имате от полета и нещата и да нападем или те ще победят и не станем мъченици. И всичките взеха тези стълби и хора каза на жените, че да стоите един до друг, иначе ще бъде убити. Така хора убива на един войници. Врами гледаха колко имат кураж тези жени. Бутрус каза, че какво те вършат?
един последовател каза, ние решихме с тези стълби ще поправим вашите мозъки и да пазим своите себе си. Бутрук каза, хванете на всички живи и правете пленник на хора. От 3000 руми станаха, но никой не пристигаха до жените. Ако напредваше, тези жени на техните коне и убиваха на него. И така тези жени убиваха 30. И Бутрус, гледайки това, много се ядосва. Той слиза от коне и с сабите той нападна, но те жени събраха на друго място и воюваха с тях и никой не приближаваха до тях. Бутрус каза на хора, о хора, и да станеш милостив с мен, аз уважавам на теб и аз имам в своето сърце много неща. Не исках това. Аз като царе да станам твоя мъж и цялото имущество ти да имаш. Хора каза, о неверник, кълня се името на Бога, ако аз искам сега да убивам на теб, аз не харесвам това, че ти да вземеш моите огнета и камели и ти да станеш до мен. Това Бутрус каза на своята войска, убивайте на всичките. И те приготвяха отново и искаха да нападнат. И мусулманите с Халид пристигнаха там и той знае на цялото положение, че жените много се радваха, че жените има кураж и останаха около на това и нападнаха веднъж. А хора каза, че помощта от Бога дойде, Бог е милостив. Когато Бутрус гледа на мусулманите, той пристигна и избяга оттам. Той гледа, че двама мусулмани идват. Един Халид, другия беше Зрар. Зрар с копие удари него. Той втори път удари на него и той нападна долу. Мусулманите убиваха на много руми, които бяха пазени, отидоха, избягаха към Дамешк. Когато Халид се върна, извика на Булис и представи към Ислам, че приеме Исляма, иначе ти ще стане така, както на твоя брат вършихме. Булис каза, какво стана с моя брат? Халид каза, убихме на него. Булис каза, резултат, сега няма живот и убивайте на мен и убиваха на него също. Исламната войска пристигна до един ден, преди разказах това. И втори път, когато около станаха Дамешк, след тази война, пак мусулмани дойдоха Дамешк, победа в един ден, дал заповед за победа да отиват към Дамешк. Хора на Дамешк знаеха, че те имат сражение, но когато има тази война, исламската войска идва към Дамешк, те много имаха страх. Около Дамешк отидоха в крепостта и събраха много храна, чака мусулманската войска станат дълго, те имат храна. Около това оръжията също приготвяха на стените манджаник и камени, стрелици и другите неща, че от стените да нападнат на мусулманите. Мусулманската войска до Дамешк останаха. След това нападнаха и до крепостта останаха. На всичките врати с техните командри даде работа. Тома беше глава в Дамешк. Главите на всичките разумни хора посветиха на Тома, че ние имаме сила да воюваме с, или да иска и помощ от Херакъл, или да имаш мир с мусулманите. Каквото искат да пази живот. Това Том с гордостта каза, аз не мисля, че араби са нищожни. Аз съм опитан войник. Мусулманите няма да влизат, докато аз съм тук. И Тома дал спокойствие на главите
една голяма войска от Херакъл ще дойде за нашата помощ. Тома каза да паднат на мусулманите. Много мусулмани станаха мъченици и ранени. Атабан бин Саид и стрелиха, когато извадиха стрелици, той след малко той нападна, препадна и след това той стана мъченик. Атабан в един ден след Умейбан с нея беше сватба и това беше сега нова нун. Умейбан беше от тези хубави жени, които напредваха да правят джихад. Когато тия имаше новина, че той е мъченик, тия дойде и стана до тялото на. Не каза нито една дума и каза няколко поеми за своя мъж. Халид бин Валид води намаз джаназе и след Умейбан отиде в полето си и взе своите сабия и взе дреха на своето лице, където неговия мъж беше мъченик. На бабе Тома там имаше война, а Умейбан се остана с мусулманите и воюваше тия. И със стрелите тия прави ранени на няколко руми и най-накрая, имайки възможността, тия той имаше голямата слив кръста, то беше от злато. Имаха много бижути в това. Този човек, който слив Азем имаше, той казваше на румите да воюват и се молеше за победа. Умейбан стрели на него и той падна и на негото ръце и мусулманите имаха. Тома когато гледа, че кръста е в ръцете на мусулманите и той сляза долу да вземе обратно и отворяйки врата той воюваше с мусулманите. По това време от крепостта румите също нападнаха силно. По това време Умейбан, гледайки възможността, че стрели на окото на Тома и той изгуби едно око и така Тома отиде назад и влязайки те пак затвориха врати. Гледайки на това хората на Дамишк казаха Тома, затова казахме, че не трябва да воюва с тези раби, права и трябва да имаме мир. И тогава много си ядосва Тома, каза на своите приятели за едно око, аз ще вземам 1000 очи на мусулманите. На хора Дамишк от Химс имаха, чакаха 20 000 войска. Мусулманите така правиха, че една войска по пътя на Дамишк станаха и така Химс там спираха там мусулманите и около Дамишк станаха и нападнаха, стрелиха с манджаник, дадоха проблеми на враговете. Хората на Дамишк, когато имаха доверие, те няма да имат помощ, те изостанаха да воюват и мусулманите имаха повече кураж. Хората на Дамишк мислеха, че в тази зима мусулманите няма да воюват, но мусулмани с кураж воюваха. Около Дамишк мусулманите използваха тези къщи около Дамишк и няколко една част на войска тук имаше спокойствие на вратите, войските и другата войска идваше да помощ и така за дълго време лесно стана да остана там, но мусулманите не останаха само заради това и искаха да и те имаха различни неща да сражени на враговете. Халид бин Валид искаше да едно място, имаше успех, където той да влиза в Дамишк. Това беше най-хубава земя на Дамишк. Тук водата беше много трудно
да влязат. Халид бин Валид така прави нещата, избира няколко въжета да се качат на стените на крепостта. Халид имаше новина, че хората на Дамешк 10 000 войска, които беше глава на Батрик, че той има едно дете и всичките хора и неговите пазители бяха, те имат покана там. И те ядейки и пийки заспаха и не пазиха стената. По това време Халид бин Валид, вземайки няколко хора и плувайки в реката, пристигна до и с тези въжета и се качиха на и много въжета останаха там. И тук мусулмани много се качиха на стената на крепостта и пристигнаха до вратите. И те отвориха на врата и така мусулманите влязоха в Дамешк. Войската на Халид беше в изтока на врата. Румите прави помолиха на Убеда за мир и те изоставиха първо мир от мусулманите. Искаха да воюват. Като Убеда и прави мир и така румите отвориха вратите. Каза мусулманите, елате бързо, пазите на нас от Халид. Всичките врати мусулманите влязоха с мир, влязоха и Халид, воювайки, вляза в своята врата. И Халид и всичките 4 командри пристигнаха до центъра. Халид бин Валид една част той воювайки победи, но победи прави мир за това и там правиха мир също. Дамешк, на победа на Дамешк, някои хора по времето на Умар разилата анху разказват, но тази война на Дамешк в времето на Абу Бакр Сидик разилата анху започва, но когато изпратиха победа, новина за победа, тогава Абу Бакр беше починал в Медина. Това беше последната война за Абу Бакр. След това другите атрибути на Абу Бакр от неговия живот ще разказвам. Сега искам да разказвам за няколко починали хора. Първо, господин Умар Абу Аргуб Сахиб, който беше председател в Палестина на 15 август. Той почина, беше 70 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Умар Абу Раку 2010 година чрез МТ Арабия той имаше информация за Арабия, имаше информация за джамата. За първи път, когато на МТ, мислех, че тези са хора, добри хора. На една страна на мусулманите воюват на една страна и са врагове на един друг. На друга страна джамата им казва да станем добри с другите хора и тахаджуд и рецитиране на Корана казват. Аз казвам, това е истинския джамат. Трябва да подчинявам на този джамат. След молейки аз имах доверие, да гледам един сън, че този джамат е истинския джамат. До смъртта си той прави договор с Бога, че аз ще стана с този джамат. Всеки проблем той имаше твърди стъпки. Той каза, докато съм жив, ще пазя своя договор с Бога. След неговия бед, неговата жена гледа в съня и някои ахмади хора. Господин Умар взеха на своята една стая и измиха на него и неговото сърце също измиха.
каза, че гледайте, той е сега по-добър от преди. Много обичаше на хилафът, много се молеше. С джамата имаше, той имаше силна връзка в една част на къщата, който той дал тази къща на джамата. Джамата е Палестин. В неговата къща джума и байрами се молиха там и правиха иджлас. Неговият син каза, че той има завещание, тази част ще стане за джамата. Враговете му казваха, че ти да изостави, отказвай от джамата, ти ще стане здрав. Но пак това, той говореше с тях за проповед. Един човек, който много напред беше това, който беше враг, и говори с него и така дал отговор на него, че той нямаше договор. Когато той беше много болен, в ICU докараха на него. По това време, когато той говореше с други, синът му каза на този ходжа, който говореше с него силно, изостави на баща, той има опит, ти не можеш да кажеш нищо на него. Синът каза, когато беше болен беше, той завещава, че да не стане тъжни да му е самот. И на Талал разитан каза, утре аз на моя Джиби Мухаммад и на последователи се срещна. Той беше много добър човек. И трима синове и 4 дъщери има. Нека Бог на тези деца даде възможността да приемат Ахмадия джамат, които не са Ахмади, и да увеличава неговото място в рая и да прощава на него. Друго ще разказвам. Господин шейх Наср Мусай Митхи Тар Паркър, Пакистан. В миналите дни той почина и беше 93 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. И първи Ахмади беше в Митхи. В 1969 година той стана Ахмади. И много добър проповедник беше и силен Ахмади беше. 5 молитви пазеше и гостоприемлив беше с халифа. Имаше много силна връзка. Митхи около това място. Той чрез него станаха много Ахмади и построиха джамия на неговата земя. Но Митхи осместо имаше много враждебността. Когато дойде време за неговите деца да има сватба, и много хора говориха да не прави сватба на децата си извън семейството. Байкат правиха на него, но той прави сватби в Ахмадите семейства. И той много дал внимание на възпитание на своите деца. Учи Корана и каза да се молят и жените, които преди бяха индуисти, и оставяйки дал на хиджаб на тях. Четвъртия халиф един път и хваляйки каза на него, че ако всеки център ние имаме един насир като него, ние ще имаме успех. И двама синове и 4 дъщери той изостави след себе си. Децата също служат на джамата. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Трето ще разказвам Малик Султан Ахмад Сахиб, Малим Вакфе Джадид, който в миналата година той почина и беше 84 годишен. 1938 година Пака Нисвана той се роди, дистрикт Джанг. Роден Ахмади беше, неговото семейство, баща му, чрез баща му Мотрам Саджада Сайб Ал-Маруф Шехзада, който прави бейт на муслима от разетарано. Отивайки в Кадиян той прави бейт. До основно учението е 1960 година.
във Вакф Дид, той дал моба и приеха неговия моба. Четвъртия халиф, който беше инчарж на Вакф Дид, той стана под него и имайки възпитание там. 1960 година, като Моллам, той Тър Паркър отиде, там той работи много. В Пакистан различни места той остана. 38 години той служи на джамата. Със своите задължения много добър начин изпълняваше, много проповядваше и за това 1968 нападнаха на него и искреността, гостоприемливост беше, таджуд пазеше, 5 молитви, много се молеше до смъртта си. Със система на халафът беше свързан и посъветваше на своите деца. И 3 синове и 2 дъщери той остави жена. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. Следващо ще разказвам господин Махбуб Ахмед Раджеки, Садуллахпур Манди Баудин, там той живееше. И миналата година той почина и беше 86 годишен. На лилахи ва инна илайхи раджиун. Той беше муси. Двама синове и една дъщеря той остави. Един син е в Германия има, един Лахор. Последователи на обичан Гулам Али Сахиб Раджеки, неговия син и Гулам Сахиб Раджеки и внук беше и Молви Горс Мансай неговия внук беше. Неговия син Мабрур Сахиб Каза 37 години като председател Садуллахпур. Той служи на джамата. На него се молеше на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и обичаше на обещания халифа, обещания Месия. И много имаше кураж и служеше на джамата. 3 пъти той стана в затворника в Пакистан. 5 молитви спазваше. Постоянно дълго тахаджуд се молеше. И Бог прие неговите молитви на много места. И той гледаше истинските неща. Много пъти в затвора той гледа, че онзи ден е свобода и така ще стане. И така стана. През деня много рецитираше друши и се молеше. Един ден एक човек пише и той дойде за фаджр молитва. Той гледа, че той имаше много дъл беше топло, но той дойде в джамията да се моли в джамията. И съвсем тия връзка и хилафът така обичаше. Той не разбираше какво казват, но хотбе седейки по телевизия искаше да слуша моя проповед. След смъртта му не Ахмади дойдоха от околните места. Преди също дойдоха и казваха на него той да се моли. След това дойдоха за съблюзване и казваше, ако той не беше Ахмади, че хиляди хора можеха да вярват в него. Нека Бог и неговите молитви. Не Ахмади също разказват примери, че как Бог прие неговите молитви. Примеше. Нека Бог да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Неговите деца да продължават неговите добрини. Всички намази джаназа ще рецитирам след молитвата. ये सब नमाज इंशाल्लाह नमाज़ों के बाद इनके जनाज़ा अदा की जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله